Да. Ей, значи... Ало? Ало? Майката на Георги Ваня търся. Кой се обажда, бе? Караманова се обажда. Класният ръководител на Георги. О, Караманова, здравейте. Какво ще иска ти? Такава, аз да ви предупредя, че ще имаме родителска среща и ще събираме парички за учебници, помагала и тем подобни. Не ви чувам, бе. Може ли да повторите? Как така не ме чуват? Ало? Ваня! Оле, не ви чувам. Нещо връзката прекъсва. Да, не ви чувам. Бз, бз, бз. Не, ще ми се обадите някой друг Парички за път. помагала ще събираме. Айде. Нищо, аз сега на Сашко ще звънна на майка му.